Високо в планината, в една далечна земя живее дядо Коледа. Някои казват, че къщата му изглежда като тази, други като тази, но всъщност изглежда така. Аз би трябвало да знам най-добре, тъй като живея тук вече много години. Хо-хо-хо-хо! Кристиян, здравей! Това съм аз, дядо Коледа. Добре дошъл в дома ми. Да не мислиш, че съм те забравил, дете прекрасно. Хо-хо-хо! Ами не съм, разбира се. Напротив, елфите ми разказаха чудесни неща за теб. Колко добър си бил само през изминалата година. Браво, моето момче! Много се гордея с теб. А всъщност, знаеш ли как разбирам дали си слушал през годината? Тук в Лапландия разполагам с една огромна библиотека. В нея всяко дете по света има специална книга, в която елфите записват добрите и лошите му дела през годината. И ако добрите дела са повече, значи детето е заслужило своя подарък. Но къде е твоята книга? Я кажете на елфа малечко да ми донесе голямата книга. Ето я и нея. Тук са записани всички значими неща, които си постигнал през изминалата година. Я да хвърля един поглед. Хо-хо-хо! Ама колко си пораснал само! Вече си на 5 години. Освен това, ходиш на детска градина. Браво, дете прекрасно! Гордея се с теб! Продължавай да следваш мечтите си и да правиш нещата, които ти носят удоволствие. Кристиян, елфите ми подшушнаха за някои любими твои занимания. Първо, да си правиш прически. Второ, да се гушкаш в мама и тати. Също така да играеш в футбол. Браво, дете! Искам специално да те поздравя за някои твои добри дела и постижения, че си много любознателен. Не съм забравил и още нещо, че помагаш на татко. И друго, че знаеш песнички и стихчета. Но имам и няколко препоръки към теб, дете. Обещай ми следните неща. Да пишеш по-старателно. Също така да слушаш мама и тати. И последно, да ядеш повече зеленчуци. Сигурен съм, че ще си вземеш бележка за всичко, което ти заръчах и през следващата година ще зарадваш своите близки с още повече добри дела. Кристиян, помни, че ако си достатъчно трудолюбив и отговорен, можеш да сбъднеш всичките си мечти. А сега е време да ти кажа довиждане, дете прекрасно. Отивам да помогна на елфите, които в момента приготвят подаръците за децата. Има още малко време до Коледа и тук трябва да работим усилено, за да може всяко едно добро дете по света да получи своя подарък.
Елените изяждат последните си дажби от вълшебната храна, за да имат сили за дългото пътуване, което не очаква. Те също като мен са изключително развълнувани, защото тази Коледа сме решили да зарадваме повече деца дори от миналата година. Довиждане, мило дете! Помни, че цялото ти семейство много те обича. Весела Коледа! Хо-хо-хо-хо!